Без Майнкрафт не може явно да се живее. Не може. Аз съм отцебена. Предлагам ти, сестро, да излезеш навън, да поиграеш след снежинките, защото сега е сняг. И да бъдеш себе си. Купих ти нови ръкавички. Не искам, там е тъпо навън. Излизаш навън. Не! Добре. И тъпо. Айде, таблет, включи се! Просто го включи на зарядно. То няма такова. Какво? Таблет без зарядно? Ами да. Аз го щупих го. Как? Ами когато си седях на леглото... Той падна и се щупи. Какво? Не! Айде, включи се. Нищо няма да направиш. Искаш ли да ти купа... Искаш ли да играеш на стария ти таблет? На стария ми таблет? Ти шегуваш ли се? Ами да, тя... Не така аз мисля. Просто идете се разкарайте и гледайте какво да направите. За Бога. Само ми губите времето. Тиана, не. Ти си любезна. Отивам да спа. Само на теб ти наглеждай по-голямата ти сестра. Ей! Бей, айде, чао. Лягам. Какво сега ще правим? Не знам. Не знам какво ще правим, ти кажи. Не знам аз. Хей, Свен! Ела с нас. На стария ми таблет? Ти шегуваш ли се? Ами да, тя... Не така аз мисля. Просто идете се разкарайте и гледайте какво да направите. За Бога. Само ми губите времето. Тиана, не. Ти си любезна. Отивам да спа. Само на теб ти наглеждай по-голямата ти сестра. Ей! Бей, айде, чао. Лягам. Какво сега ще правим? Не знам. Не знам какво ще правим, ти кажи. Не знам аз. Хей, Свен! Ела с нас.